Здравейте, приятели! Това съм аз Блокшоп и днес ще ви покажа как ще направите ето така изглеждаща автоматична градина за захарна тръстика. И сега ще ви покажа как работи и после ще ви покажам как да си направите. Ето. И вече имате посадено, дори не са маха. И сега ще почнем да правим. Първо започвате така, копаете както обикновена градина. Пълните вода. Имате пясък. Така. Там да го бият, то ще ми пречи. Вече стана тъмно, само да ето, сега започваме да строим. Аз нямам време да чакам да порасне, така че ще го така направя. И започвате 3 купчица напред, някакви там, които си изберете вие. Така, тук слагате бутала. Дай 4 купчета назад, защото като сложите буталата и става повече. Тук също слагате бутала, а тук на зелена плоча. Тук вече червен камък. А тук червенокаменен инсталатор. И по същия начин ето така. И мисля, че сме готови. Сега да видим дали работи. Ето, виждате как. Обаче пак се бъгна нещо. Системата си работи, обаче нещо тук се бъгна. Да. Бъркали сме нещата. Ето, готови сме. И това е редстон системата за автоматична градина на захарната тръстика. Това беше от мен. Аз бях в Блокшоп. До нови срещи!